Постай, дами и господа, представя ви Славчо Патрона. Здравствуй, мошенника! Откъде ги сърга, бе? Дота, няма ли дота? Водят. Свирки ще му правиш, бе? Свирки да му правиш. Ти свирки правиш ли на хората, бе? С 100 човека, къде отиваш? Тази госпожа Сантара. Чакай, тя ме на хората. Вижте. Хайде, господа! Карате тук. Моля, закарайте на апартамента моя. Добре ли, господа? Господин Змайо! Добре! Кой се? Където? Където? Добре, господине! Чакай, ма, госпожо! Чакай, ще върна госпожо адвокатия, кой ще бъдеш? Заеди на коя маш? Пожали ще чета и бабцата порважда. Браво, Змайле! Това тия хора, луди са! Тия хора, това не са плаши. Сега какво правите? Събрание ли правите? Събрание ти правите? Кой ще печели сега? Адвоката? Кой ще ги правите? Това е съдията, това е адвокатите, така ли? Кой става си? А това кой е? Това е затворника. Кой е затворника? Господин затворник! Обясните нещо! Ой, махай мене. А летирката си. Това глупак ли? Да, бе,